живота, брат. И ето какви са истините на живота за мен. Пичове пред мен на големите се правят, но те не знаят с кого да се залавят. Ето ме тук, сега и не мърдам, да лавера ми предлагат, веднага я завъртам. Няма аз да пея като рапърите бели, ха-ха-ха, като черните успели. 20 мм не е моят гън, но 20 см остава ми отвън. Луд съм, по цялата глава откачам, но на женки като тебе аз не скачам. Писна ми от новаци като тебе, едва течиш, новородено бебе. Живота ти е радост, а най-вече така. Защо ли ти ме караш да ти сипвам аз така? Завършвам моята яка песен с това, че живота не е лесен. Плаща си сега, не мирам всичко просто за игра. Това ли си помисли за мене ти сега? Не, няма аз да спирам за живота си да пея, дори да не умея. Отново се завръщам откъдето е невъзможно. За вас ми бие така, а за мен е просто сложно. Всичко ще постигна и няма да се спра. За мечтите си ще лая, дори ще рева. Възобновявам дейност в рапърския стил. Но не, аз не пея за някой мазен крокодил. Аз пея за истините в живота, че хищникът е той, който скоро ще те докопа. Не пея само лошо за гадния живот. Това е съдържанието на моя епилог. Сега ще ви разкажа и нещо хубаво ежедневно. Макар държавата, населението да е бедно, човешки същества сме и не трябва да се предаваме. Като поп-фълк звезди не трябва да преиграваме. Всеки ще успее само да го иска. За мечтите си умрук здраво трябва да стиска. За тази песен нека всеки се замисли дали ще поддържава на обществените дрисли. При мен цензур няма за реалността. И нека всеки да помисли своята глава. И ето, че на тази песен вижда и се края. Удоволствието е важно на себе си да доставя. Душата се изливам в тези свои песни. Дори на вас да ви се струва текстовите лесни.